Да. Братле, защо Вселената е решила да ни раздвижи днес? Не е ли по-добре да отдели време да се справи с бедността, световния глад или ужасните кучешки филтри в чат Снап? Какво сега? Играта започна. Аз съм тук. Тогава защо ми звъниш? Наистина? Така ли се държите с мен? Може ли да не го правим сега? Знаете ли колко време ми отне прическата? Да не е лесно да изглеждам така? Дори не ме поглеждате! Не искате ли да знаете какво има в кутията? Добре, аз мисля да си вървя. Беше прокълнато мече с човешки зъби. Зловещо приближава към те всеки път, когато не гледаш. О, да! Това звучи наистина страшно. Не дай! Изненадата вече е провалена. Почакай! Да? Дай дистанционното и тръгвай, а? Едно последно нещо преди аз. И ти можеш да си вървиш. Добре. Хай-ай! Телепортация! Буритото пристигна! Мислех, че няма да ставаме. И не е нужно! Хей, пусни буритото през отвора за поща! Какво? Коя част от това не разбираш? Всичко освен отвора за поща, ако съм честен, но клиентът винаги е прав, мисля. Носиш ли повече гуакамоле? Добре, сега пахни ръце през отвора за поща. Какво? Защо? Ти искаш ли бъкшиш или не? Добре, има лопата в твое ляво. Вземи я. Не. Сега я използвай да бутнеш буритото към нас. Какво? Това е лудост. Не се съгласих на това. В твоя уебсайт пише, че доставяш директно до нас за 20 минути, а часовникът ти тик-така. Обратно броене. Добре, добре. Не, не е грешен край на лопатата. Не е грешна посока. Хайде, приятел, времето изтича. Сега изправи лопатата за бъкшиша. Тук няма нищо. Тогава задръж лопатата. Проклети деца никога не те оценяват. На телевизионния техник ли звъниш? Не, звъня на Банана Джо. Здрасти, благодаря, че се обаждаш. Ще излезем ли? Не. А какво да направя за теб? Обърни към телевизора. Добре. А нещо друго? Да, не говори, опитам да слушам. Добре. Да, и спри да дишаш, че не го чувам. Няма проблем. Ау, какво става тук? Добре, Вселено! Сега ти си на ход! Добре е да се справим поне с това. След минута. Каза, че ще се заемеш. Ще го направя след минута. Не ми го напомни всеки час. Мисля да припадна. Добра идея. Просто си лежиш и жегата отминава, нали? Прекъсваме предаването с извънредни новини. Полицията и пожарната отчаяно опитват да спасят семейство, заседнало в края на моста на магистралата. Властите не успяват да стигнат до колата заради крайната нестабилност на моста. Обаче казват, че може да издържи по-малка тежест, например едно или две 12 годишни момчета. Хайде, Дарвин, да вървим! О, чакай! Може би не? О, не, не, трябва да вървим! Или може би не? Добре, добре, тръгваме, леле! Мислиш ли същото като мен? Да. Ще иска твърде много усилия да заобиколим тези работници. Именно. Чакай, имам по-добра идея. Имаме превоз. Ще спрем и ще оставим въртенето на земята да ни свърши работата. Добре, нека да се обадим за такси. Ало, Гъмбъл? Какво значи трябва ти превоз? Аз виси от един мост. Не, не мога. Не, и татко не може. Ние сме в смъртна опасност. Нямаме време за това. Ало? Да, мога. В колко часа? Но мама винаги казва не, чао. Няма шанс. О, аз имам идея. Поръчката ви се доставя. Някой поръчвал ли е нещо? Може ли да мръднеш малко напред? Още малко. Още малко. Още малко. Добре, идеално. Прави 35 долара!